Всяка трета жена у нас е жертва на насилие, а всяка десета е търсила закрила от полицията по повод насилие. Жертвите на домашното насилие от началото на годината са 1738, а от тях 1194 са жени. За поредния трагичен случай и законът, който може да предотврати следващите. Останете с нас. Мемуарите на Матю Пери. Голяма кариера и труден живот. Биография на черния хумор и белите помисли. Поредна жертва на насилие. За законите, които могат да защитят жените. Говорим с юрист Кристина Петкова, заместник-председател на ДСБ, и адвокат Мариана Евтимова, изпълнителен председател на Фондация Пулс. Инфлацията тръгва надолу. Цените се стабилизират, но лихвите се покачват. Какво да очакваме? Моите любими думи, свързани с възстановяването, са: вярвай в Бог, чиста къща, помагай на другите. Няма нищо по-хубаво от свят, в който всеки се опитва да разсмее другия. Две лични и много описателни за живота и работата на актьора Матю Пери цитати. Слава и зависимости, борба, погроми и победи. Приятели, без които нищо нямаше да бъде същото. На пазара вече е биографията на Матю, за който ще говорим сега. Сабо, редактор на издателство Рива, и кинокритика Зузия Спарухова. Преди да започнем обаче, трябва да ви предупредя, че в рамките на разговора очакваме извънредно прекъсване за брифинг на ГЕРБ. Добър ден! Здравей! Добър ден! Трябва да започнем от Чандлър. Преди всичко, преди книгата и актуалното състояние в момента и на актьора, и на човека Матю Пери, искам да започнем с Чандлър, защото той остава в историята. Може би тук и двамата ще съгласите с мен, че това е най-емблематичният персонаж, който Матю Пери е изиграл. 10 години той е в образа на Чандлър. Нали, наскоро гледахме Reunion, така да се каже, екипа на приятели се събра. Това е сериала, който го направи звезда. Това е сериала, който, за съжаление, го така посочи пътя надолу. Ти говори за зависимости, казва в анонса. Нали, там той започва да злоупотребява с медикаменти, започва да злоупотребява с алкохол. Там намира много приятели. И всъщност автобиографията му, която излиза, тя се казва Приятели, любовници и голямото страшно нещо. Така че приятели присъстват. Той говори много за сериала и за това, което се случва зад кулисите в нея. Всъщност той оказва доста сериозен отпечатък върху живота му и личния, и кариерата. Да, така е. Но Матю, между другото, много държи да се страни от приятели в рекламата на тая книга. Той иска да говори за себе си, иска по-скоро да говори за зависимостите. Той е посветил голяма част от живота си в последните 20-ти на години на това да помага на хора да се лекуват от зависимости, от алкохолизъм, наркомания, както му казват в България също. И неговата роля в Приятели всъщност е малко по-второстепенна в сюжетната линия на тази книга. Но да, сериала оказва огромно влияние върху него, и то положително, защото неведнъж колегите му от сериала, другите актьори, са му помагали да се въздигне, след като е стигал до най-низките точки в живота си. Славата ли е тази, която не му е понесла, за да избере утеха в медикаментите, или именно кариерата е тази, която успяла да го вдигне и да го спаси? Аз не мога да кажа точно. Аз предполагам, че той говори в книгата си за тия неща, но тъй като това е тенденция, която се забелязва при повечето актьори, които изведнъж стават големи звезди. Знаем, че екипа на Приятели са първите телевизионни звезди, които получиха хонорар от 1 милион долара на епизод за последния си сезон, което е за годината, в която това се случва, за времето, в което това се случва. Това е огромна, смисъл огромна сума. Аз харесвам, смисъл, Приятели е, ще използвам тази дума, култов, може би е най-известен ситком, който е правен някога. Формулата се опитвала да бъде повторена няколко пъти от различни телевизии, от различни екипи, и това не се получава. Химията между тези 6 човека и начинът, по който техните отношения се развиват в продължение на 10 години, е уникална, различна, интересна, и хората искат да я гледат, да се забавляват и да се смеят. Чандлър Бинг, който е, може би, ще кажа, това е моят любим персонаж, но предполагам, че това е любим персонаж на много хора.
В крайна сметка е написан. В един момент Марта Кауфман и другия сценарий започват да пишат сценария специално за Матю Пери, който се чувства за хумор. Аз четох един откъс от книгата, който много ме забавляваше, откъс, в който той разказва как се е запознал с Джулия Робъртс. И това беше толкова смешно. Бред, сподели ни сега, не можеш така да го толкова запаш. Толкова смешно. Нали, дата, че Джулия Робъртс и Матю Пери са имали връзка в периода, в който тя има гост участие в Приятели. Приятели е голям хит. И всъщност Матю Пери разказва в една глава от книгата си как те започват, в смисъл как тя иска той да се свърже с нея, за да приеме, тя голяма звезда в този момент, тя да приеме да участва, той се обажда, в смисъл той праща цветя, те започват да си разменят факсове и бележки и в крайна сметка една събота тя пристига пред вратата му и той се прави на хуморист, нали, тъй като те се чуват по телефона, той отваря, вижда и казва: а, за тази Джулия Робъртс ли говориш? Това, което аз страшно много харесвам. Аз харесвам и до днес това, че той продължава да е с много чувство за хумор. Той е много активен в Инстаграм, както каза и ти, с призива си, освен че да си промотира книгата в момента, с призива си да помага на хора, които имат много проблеми, които много се гордее с това, да, че може да, да и трябва да, да се гордее, браво на него. Защо чак сега или защо толкова рано, не мога да преценя, когато си известен актьор на 50 и няколко, рано ли е или е късно да издадеш биография? Не мисля, че това има нещо общо с автобиографията като жанра, който познавам. Мисля, че по-скоро има връзка с края на неговата зависимост или поне той сега смята, че вече е стигнал до края на тази зависимост, въпреки че, както много зависими хора, той често спира, започва отново. Някъде в книгата споменава също, че е имал близо 6 години, в които е бил пълен въздържател, след което, разбира се, след първото питие, всичко тръгва отново надолу. И другото, за което исках да се върна, понеже ти попита за славата, той много говори за това, че славата е всичко, към което той се е стремял от дете. Има много добре описани обстоятелствата, които са го накарали той да жадува за тая слава. Едно от тях? Да кажем, отношенията с майка му, отношенията с баща му, отношенията между родителите му. И това, че той е получавал някакъв вид валидация, когато е бил на сцена в училище. Но това, което на мен ми направи много силно впечатление, че въпреки, че това е един много малък мотив, който хората може да пропусне, читателя може да пропусне, накрая той заключва, че е постигнал всичките си мечти, но те явно са били грешните мечти. И мисля, че това е много ключово послание в неговата автобиография. И осъзнаването на тези грешни мечти, мисля, че е крайната точка, която вече дава тласък на тази автобиография. Не знам как да продължа, много ми стана тъжно. Стана тъжно за Матю Пери, хората, нека да си стана добре. Наскоро беше пуснал видео съобщение в Инстаграм, за да каже, че книгата излиза, вече е на пазара, хората отият да си я купят и така нататък. Абсолютно няма нужда, ти е тъжно. Аз страшно, независимо от всичко, което му се е случило, защото той проблема на това да участваш в толкова популярен сериал. И ние това го виждаме и с останалите актьори, нали? Говорим за Дейвид Швимер, Дженнифър Анистън, Кортни Кокс и така нататък. В мига, в който ти 10 години си бил в един образ, в един кълъп, колкото и да си добър, толкова трудно за хората, нали, за зрителя, който те възприема, толкова трудно излизаш от този образ. Мисля, това в крайна сметка изисква усилие. Матю Пери участва, аз имам един ужасно любим сериал с него, който, за съжаление, продължи само един сезон. И там той играеше бивш сценарист, който е с чудесно чувство за хумор, но с проблеми с зависимостите. И са го изгонили заради това от работата му. И той се завръща на Бял конш от Разпаси шоуто и така нататък, и така нататък, защото е дел на Аран Соркин. Аран Соркин не случайно избира Матю Пери за тази роля. Искам да кажа, че Матю Пери нямаш причина да... Той, напротив, той се гордее с това, което е постигнал. Той се гордее с това, че Дженнифър Анистън, която му е много близка, те са много близки приятели и до днес са приятели, тя много му помага. Прекъсвам те, защото, както предупредих, трябва да включим извънредно брифинг на ГЕРБ от централата на партията, където дават коментар минути след консултациите при президента с Български възход. Нека да чуем.